Ми поне аз тук на пристанището го фащаме. Фащаме, но за тази сен го няма. За лодките ли? Не, Сафрида. Не знам, аз вечерта го има. Ти през деня ли си го пробвал? Аз вечер идвам, като се стъмни тук светва те лампи. И си има, аз и вчера в доста така ги натупахме, но той... Ето, ударен. Не, на силикон е така. Ето го, пак го изтрах. И много, ама накрая, удар се удар. Пак удари. Ама накрая, ето, че е голямо. И как се обърту? Моля? Не. Че ще ти пъта. Той направо си ми изкъсал и силикончето. Те го направиха на... без опашка остана вече. Ще пробвам така да видя. Той виж не прилича на червей вече. Колко грама е тази? Един. Пръшката от 0 до 2, а пък чебурашката ми е 1 грам. Супер, аз за сафрит ми е тази. Ма и други риби фащам, и пастърви и всяки. Да, ето си. Моите е 7,28. Ти си чернокоп. Виж, на чепаре да фърлиш. Не, аз за чепаре си имам друго. За алифер, за чернокоп, идеално. Чай, аз моята къста, го пак удари. Ама ще го сме силикон, ще виж стана силикон. Ето, пак се откачи. Ето. Моля? Да. 10 лева бил килограма. Не, такива грозни. Че и пак това. Ама той не трябва да е тук. Да. Ой, той на този силикон. Той не прилича на нищо. Де викаш по 10 лева. Ма той вече не... Чакай ще пробваме така да им как ще стане. Ти щипки при Янко има ли ги? Не знам. Не съм знал. Лова зърганите и с пешки. Много люспи правят зърганите без щипки. Виж, той вече няма силикон, да сега ще така ще пробвам да има. Така ще ходя? Ето. Гледай ми так. Половин килограм риба. На такъв силикон.
Да. Ама змарит не е сафрит. Ой. Еми, тя викаш левче рибата, а? 100 грама левче. Там отива. И силикон е супер. Там ще купувам ревер. Сарамана на това. Кръсногар. И ще ги видеш. Аз сафрит се взимах на 4 лева, такъв приличен сафрит. Не знам къде това готвено. Смари да по-скъпо от сафрит. Да, бе, странно. Едри е хубав сафрит, Айде. по 12 лева. И как удря? Аз питах 10 лева. Ето левче. И силикон убиец. Ако им хватиш тук, сигурно ще станеш мъртв. Той е по-малко. Той е 50 стинки това. Ма той съвсем не остана. Пробвай оттам навътре в каналата. Не е пилкер силиконче, ама той не вече не прилича на нищо. Той виж какво стана. А това джипче ли? Чебурашка. Чебурашка е. Там да не закачиш тук в това камък.
Bravo. Има ли нещо мое, не те?